Здравейте, аз съм Соня Калинова и съм финансов експерт и регистриран кредитен посредник в БНБ. Занимавам се с финансов анализ на клиенти относно семейния бюджет, управлението на личните финанси, потребителското кредитиране и задлъжняване и оптимизиране на разходите по кредитни задължения. Днес ще поговорим дали кредитите ще станат по-достъпни или напротив след приемането на еврото. Както вече стана дума в предишните ни видеа, след 1 януари следващата година в България официалната валута вече ще бъде евро. След приемане на еврото всички съществуващи ипотечни и потребителски кредити в лева ще бъдат автоматично превалутирани в евро. Това става напълно безплатно за клиентите и без никакви допълнителни такси. Към момента на превалутирането няма да се налага подписване на нови договори или предоговаряне на условията само заради промяната на валутата. Някои банки дори в момента вече започнаха да отпускат ипотечни кредити в евро, а дохода, който доказва клиента, е в лева. Тоест банките вече са готови за превалутирането. И съвсем естествено възниква въпроса дали кредитите ще станат по-достъпни или напротив. От 1 октомври 2020 година България се присъедини към единния надзорен механизъм чрез тясно сътрудничество между БНБ и Европейската централна банка. От тази дата Европейската централна банка е отговорна за прекия надзор над банките у нас, определени от нея като значими, а останалите банки са под прекия надзор на БНБ. След въвеждане на еврото няма да има съществени промени в дейността, функциите и отговорностите на БНБ по отношение на надзорната дейност. Това означава, че банковата система от нас остава стабилна. Естествено и достъпността до средства на кредит от банки или други финансови институции по никакъв начин няма да се ограничи от въвеждането на еврото. От миналия октомври 2025 година БНБ поставя изискване към банките да спазват коефициента дълг-доход за кредитоискателите да не надвишава 50%. Какво означава това? Че половината от нетния месечен доход на всеки кредитоискател, това, което всеки получава чисто по сметка или в брой, може да е максималният размер на месечните вноски по кредити, по всички кредитни задължения. Кредитни карти, потребителски ипотечни кредити, овърдрафт или стоки на изплащане. Разбира се, има и социален минимум за разходи на живот на член от семейството, който е различен за различните населени места и също трябва да се вземе предвид при определяне на финансовите възможности на всеки един. Всички тези мерки правят кредитите достъпни и същевременно разумно и спокойно обслужвани, без кредитополучателя или семейството му да изпитва финансови затруднения. Много е важно и горещо препоръчвам, преди да се изтегли кредит, да се направи консултация с кредитен консултант, за да се прецени максимално точно финансовата възможност на всеки и на семейството да обслужва задължението, без да се затруднява в дългосрочен план, защото кредитите всъщност са един доста така дългосрочен и сериозен ангажимент, особено ипотечните, които са за покупка на жилище и те обичайно са за срок от 30 години. Кредитите са достъпни и остават достъпни, стига правилно да се управляват личните финанси, правилно да се определи прага на задлъжняване, който всеки може да понесе без затруднение и да се оптимизират разходите по текущите кредитни задължения. Консултацията с кредитен или финансов специалист е добре да се направи поне веднъж годишно, за да може, ако са налице предпоставки за затруднение или промяна в финансовите възможности на всеки, да се реагира на момента, а не когато вече ситуацията е затруднена. Винаги може да се намери решение, стига да се вземат мерки на време. Всъщност, присъединяването към еврозоната е една предпоставка за по-бързо доближаване до средните европейски доходи. Обикновено България се сравнява с балтийските държави Литва, Латвия и Естония като икономически предпоставки. При тези страни доходите на населението реално са се увеличили след приемането на страните в еврозоната. Увеличила се и средната работна заплата, така че предполагаме, че и доходите на населението и у нас ще нараснат с по-бързи темпове след присъединяването, което означава, че дори да има увеличение в променливите лихви по кредитите, то ще е плавно и при увеличение и на дохода, кредитите ще останат достъпни както и до сега. Разбира се,
Финансовите възможности на всеки трябва да са правилно определени. Какви задължения може да понесе, без да се промени качеството на живот в неблагоприятна посока. Благодаря за вниманието.